Аз съм Йордан Байчев и съм кандидат за кмет на община Горна Оряховица. Смятам, че Горна Оряховица може и трябва да бъде управлявана умно, честно и смело. Наслушали сме се на обещания и сладки приказки. Нагледали сме се на схеми и несправедливости. На всички ни омръзна от управляващи, които говорят едно, вършат точно обратното. Аз ви предлагам нов тип управление. Предлагам ви умно управление с ясен план за развитие на общината. Предлагам ви умно управление с формиране на компетентен екип от специалисти без значение на тяхната партийна принадлежност. Общината е на всички граждани, а не на определени партии. Предлагам ви умно управление с вслушване във всички професионални общности и граждани. Предлагам ви честно управление без схеми и договорки. Честно, с отчет за всичко, което се случва в общината. Честно, без връзки и привилегии. Предлагам ви смело управление, без зависимости от тайни кръгове на влияние. Смело ще разкривам и спирам всички опити за далавери. Смело ще се изправя срещу всеки, който източва ресурсите на общината. Искам Горна Оряховица да бъде чист, модерен и изпълнен с живот град. Ще вложа всичките си усилия, всичките си знания, цялата си душа и сърце, за да изпълня тази своя цел и мечта. Вярвам, че всеки един от вас също го иска. Всичко е във вашите ръце. Бъдете смели и заедно ще успеем. Купуването и продаването на гласове е престъпление.